Драги ми смехуркуци, живеем в Патиланско царство и мала глава да пати. Каква глупост ми се случи току-що. Аз, когато ви лъжа благо, всички викате и аз бех там. Ама като разкажа някоя истинска случка, викат ти къв си измамник. Звъни ми един познат от Несебър, голем баровец на местно ниво. Ама аз замам, ала ми свърши работа вкъщи, че наемателите ми имат проблем. Помойте си нещата. Викам, днеска 1 час съм въртел колата и няма къде да спра. Комплексът е пълен. Няма къде да спра. Не мога да накажа да изкарам колата по това време. Той викаше дос скутера да те взема. Викам, как ще ме взимаш? Първо на задната седалка пише тук, който седне го ебът. Второ, аз 110 кила, ти 55. Ще си изпопребиеме. Ти ще караш тогава. Викам, не, без такива работи. 2 мъжа на един скутер, ще не се смет. Оставаш ми скутер, аз отивам и свършам работата и се връщам. След някое време излизам навънка и гледам Кимко Даунтаун 300, почти като моя белия скутер. Викам, той па ми докарал и скутер да не ми е странен за каране. Седат пред съседния офис 2 мъже. И аз гледам каска, нали, служена, всичко такова. Викам, той каска ме остива, браво. И викам, ключовете къде са? И един вика на таблото. И аз там бам каската на главата, бръм ключовете и си заминах. Пристигам на адреса в Несебър, звъна му на това. Къде си? Пред вас. Как изкара колата? Викам, не бе, нали ми остави мотор? Какъв мотор съм ти оставил, бе? Чакай, идвам. И той пристига, вика, това е моя мотор, който карам. А това, с което ти си дошъл, не знам от кой си го взел. Оле, майко! Оттам бърже веднага. Връщай се. Човека вече викнал полиция, на 112 се обадил, патрулка ще идва, чакам патрулката сега. Разбра, това е работата. На никой не му се верва, слава Богу, телефона ми записва разговорите и го пуснах разговора. Точно както той ми вика, ще воза, викам, ти лут ли си? Кой седно зад го ебът? И така днеска стана много интересна случка.